Ти, аз разбрах, че имам дете от тето. И аз тук малко, е, тук тъй малко са бременна. И каза там на някой от неговите сътрудници, ем, дайте един чиф чорапи, моите им подарите един чиф чорапи. Дигнете си лявата ръка. И си казаха шат, дигнете си дясната ръка, шат, а сега пляскайте. Верон ли ти е подарил Сави чорапи, като си влезна в кукубент? Да, така е. Я разкажи тази история, как така чорапи? Значи, на... първо изкарахме един концерт заедно, от който стадион знае, Юнак, на стадион Юнак, точно така, да. Там въпросния прословучия случай, където се изкара Евгений на стадион, от преди, който да разгряваш хората. Те са събрали 7-8 хиляди човека на стадион. И Евгений излезе и тогава това гениално прозрение, нали, където излезе, той никой не му се е случвало такова нещо. Да. Той вика, просто излезе да разгледаш хората преди да почнем. Да. И Евгений излезе и им каза, дигнете си лявата ръка. И си казаха, шат, дигнете си дясната ръка, шат, а сега пляскайте. И Слави гледа отзад и вика, той е гениален. Човек направо... Ние сяхме на уре, после. Да, да, да. Що? И... после той се издържа. Ай, да, той е... Той талант. Това е... Това е уникал. Лява ръка, дясна ръка, пляскайте се. Айде сега пляскайте. Да. А тебе те взимат директно за този концерт да свиш, така ли? Да, да. Той Цецо, нали, каза, имам там... Ние с него имахме група. Значи Цецо, Бай, Иван и Кристиан, нали, но, сияшния... Не е Кристиан, сияшния е втори пианист. Плюс, викам топа, да, викам топа, плюс този Миро Иванов, който така е, се известен китарист Миро от Сафо, да, сега, да, който да. Е Ивайл Звездомиров бас и всъщност снимахме група, с която се видихме по клубовете 94-та година. Име има ли? Белс Бенд. Тогава, да. Това беха след промените, това беше първия клуб, който... Ние сме откривали Swinging Hall. Един от първите клубове, не Swinging Hall, ама Funky's Pub на Фанкара. А Swinging го откривахме. Да, да. Свирихме. И той като отидохме първия път, като отидохме, понеже той обича много такива панкари и панкари слаб спадеца. А Ивайло не ги може. А Ивайло Звездомиров, той е скаран с този инструмент. И той като видя Миля, бе, какво става? Виж, погледни какво става. Ти откъде дойдоха, бе? Ви са тия, бе, откъде дойдоха? Такъв, нали, той винаги е емоционален. И друго, за съжаление, си спомням и нещо лошо, което беше по тия, когато стана долара 3000 лева. Да, така беше. За една вечер. И ние работихме за 3000 лева. Значи за един долар. За един долар на вечер сме работили. И аз тогава сверих с Мери Бойс Бенд. Е, това е гадно. За един ден си бяха купил един кардан. 3000 лева беше един долар. Да, кардан е такъв двойния педал, който е. Тогава си бях купил един кардан за 160 долара. Да. И свирим с Мери Бойс Бенд в... Колко участие трябваше да направиш? Чакай, чакай. И както свириме, и свирихме за 3000. Демек за 1 долар свирихме, да? Да. И както свирихме, им се счупи кардан. Али... И аз тогава всъщност разбрах, че е абсолютно безмислено да правя това нещо, защото аз отивам и купувам кардан за 160 долара, да. А свира за 1 долар на вечер и го чупа на това свиране. Мамо, 160 участия са. И да, някак си се отказах после да свира по клубовете и така. То беше ужасно това. 1 долар, бе. И в крайна сметка ви остава бандата без барабаниси, ти казваш, да, ще ме вен. Цецко вика, искаш ли там, тук, там имаме една група, искаш да пробваш, викам, супер, дай да пробвам, нали, аз млад студент такъв надъкан. И ма срещна с Евгений в Бърчна консерваторията, Евгений каза, имаме три касетки, вари си ги купи и ги извади. Касетки? Даже ти ги не дава, и си ги купи. Те само да си касетки не знаят какво е. Да, нищо касетки, да, аз си ги купих касетките, извади ги на стадион Юнак, въпросния първи концерт беше. Ай, пати бойното кръщене. Да, мина бойното кръщене, май мина благополучно. И после, след няколко там седмици, правиха Каналето България за Америка в 12-та на НДК, където всъщност глупости шоу сме на Слави вече. И тогава ходих да се развирвам предварително. А ти загряваш? Всички, да загряваш, да се таковам. А Славчо дошъл по-рано. И застанал зад мене и ме слуша. И аз свиря някакви неща и по едно време, нали, спрях и той вика, я можеш ли да свириш джаз? А, от нищо. Да, може да свириш джаз? Да, джаз ме пита ли може. Кому стара точно? На барабан. Да, я сега мога, бе, дай фочи, да свинг нещо там. Да. А, може да свириш фънк? Викам, мога, няма проблем. Почвам някакви да такива. Добре. И нещо се отиде отзад и вече се направим за концерта и сме се събрали там отзад в нещо. Като гримьор, нали, нещо такова беше, спомням, да. Сме седнали и Слави вика на Евгений. Евгений, Венко, добре се справя.
да вземем да го вземем в групата да си остане при нас. Евгений, викам, добре. А, така. Цецко ти на вид, да, да те пита там, нали всички си, да. Всички на вид, Венко добре се справил. И той поне тогава реши, че трябва да направи някакъв жест, нали, за това, че съм добре дошъл в групата, да. И няма какво, нали, той не е подготвен човек. Да. И каза там на някой от неговите сътрудници, ем, дайте един чиф чорапи. Им подари един чиф чорапи. Ето, добре дошъл в групата. От неговите. От неговите? Да съм знаел да ги запазя. Тогава това са били последните чорапи. Той тогава не е чорапи. Аз от тогава не носа чорапи. Не, ти той не носи чорапи. И той и аз. Това заради тези чорапи. И виж какво нещо, има ли тази традиция, така като влиза някой в групата, вие после видяхте. Имаше традиция. Имаше традиция това, че бях новобранец, така да има новобранци в групата, но като дойде гъмзата, аз спрях да съм новобранец, но гъмзата се оказа, че няма как да е новобранец, защото той е с военен чин по-висок от всички останали. А, гъмзата ли? Дойде, да, от военната там духова музика или какво. И дойде, няма как е фрейтора да вика, нали, фрейтор-майор. Да, бойче и така и се приключи тази работа. А тогава на тебе как ти се съобщава тази новина за Куковент? Защото ти си... Аз се познавам от... с Евгений. С Евгений се познавам от казармата. Евгений беше... Майко ми от казармата. Да. Ние бехме войници. Бе. Последният набор, който служихме 2 години. Те не знаят сега 2 години какво е в казарма да си. Ма бехме с катавки, защото в ансамбъл на строителни войски. И то беше по-така. С катавка беше. Това си е хор. Да, хор, това е нали? Хор. Пак да. С музика се занимаваш. Нали? Носиш униформа. Носиш униформа, нали? Но нямаш оръжие, нали? Пишман войник, нали? Е, не е така. Такива. Е, а 2 години далече от всички, само е, далече от София. Само... Той е в София. А, ти... Ема нещото Евгений. Прескачам ти. Да, 5:30 аз имах едно гадже, тя жена ми. Прескачам 5:30, обличам си цивил китаре при нея. Всеки ден. Всеки ден. Само, че оставахме така наречения дикел. Това на турски означава съгледвач дикел. Ако дойде някой от началниците. Да. Веднага се звъни по телефона. Аз съм се прибирал за 3 минути. Ама 4 минути телефон, с такси. Смисъл, това ще е кака вкъщи, това трябва да търсят на стационара. Да, съм оставил телефон. Да. Обажат, да. Нямаше тогава, нямаше мобилни телефони. Тя аз разбрах, че имам дете от Цецо. Чакай за! От Цецо разбрах, че имаш дете или че Цецо ти какво ще правя? Чуй, чуй, чуй. Двусмислен. Не е точно така, нали как? Аз жесток разговор. Имах голяма любов в Руса една девойка. Да. И там ходихме напред-назад. Цецо я познаваше, защото тя се взимах с нас на турне да пътува. Това беше красавица. Голяма хубавица беше, да. И с нея, така, и сме направили там, какво сме направили. Ви си знаете, то си ваша работа. Аз се прибирам в София. Там работя си, живея си. Чакай, ще кажа. И тя има телефон. Аз нямам телефон. Нямам в квартирата телефон. С мен не можеш да се свържиш, освен да напишеш писмо по почтата. Аз нали? Понеже имах телефон. Това, да. Цето имаш домашен, да, стационарен и тя го знаеш, този телефон. А, и един ден с Цето се виждаме и той... Тя малко говорише на мек. Може аз да кажа? А, кажи, да. Обажа си. Обажа си и вика, какво правиш? Ще ви тук добре си. Винилинчо, къде е? Няма го в момент. А той какво мисли да прави? Почнах да се очудвам на тия въпроси. Да. Какво мисли да прави? Викам нищо, ще се видиме, че работиме. И аз тук малко, е, тук той малко съм бременна. И аз тук... И стето се виждаме след ден 2 и той ми вика, абе, извините, ти го мислиш да правиш? Ти го мислиш да правиш? Обади се каза, че е бременна и аз... Към така ли, чакай да, и тук, на почтата добре, те се обади. Добре, че си здрава психика. Че... Верно, да, да и така е... разбрах всъщност, че ще си имаме детенци, се оженихме после. Да, после да, детенци. Да, вие после такова, това е велика история. А, но, ти, какво мисли, Жика, да прави? Какво мисли да прави? Да прави? Не, Винилинчо, какво мисли да прави? Ох, вие сте мимо майката. Съжалявам, че го казвам, знаят са велики истории. Да прави? Той си знае. Чул съм една история за един Бел Фендър. Не, бил. Е, зеления. Зеления Фендър. Кажи ми за него. Е, тя е феноменална история. Той, понеже май за първи път беше в Щатите. Кой? Разкажи го отначало. За първи път отива в Щатите, там искаше да нещо да не знам каква беше точно не, причина. Не, емоционална причина. За визита, неговата визита. И вика сега, ще се оплада, като отида в магазина, защото аз му обяснявам, той да, добре, все едно му говоря на китайски. Абсолютно, да. Той не разбира от Китай. Като отида в магазина, ще звъне и ще избереме китара. Викам, добре. И сега, нали, нормално е, с щатите има много голяма часова разлика. Сега, той... Може ли сте 10 часа? 10 часа да. И той сега през деня някъде на обяд е било. Сега не знам колко негов... е било. Да. И ми звъни при мен е 3 часа. И цепиш мрак.
спиш ли бе? Ами, как ще спа, бе? Ама, аз не спа, не избуде съм. Как ще спа? Чакай, за да се обадиха. Разбира се. Вика, тук е, са една китара има, и аз почвам, са има ли, гледай, са има ли ръчка, ръчка има ли. И той, какво да има? Ръчка, ръчка има. Вика, няма. Е, ама няма, вика, тук, а, виж, поне дупка има ли там, като няма. Там се слага, той, имаме. Дупка има. Дупка има. Нали, защото то не е сложено, той има една манивелка така, която се завива на китарата, и той вика, няма. Тя просто не е сложена. Вика. Да. Дупка, дупка, гледай дали има. Има. После беше много интересно. Слушай сега, вика, и някакъв свири там явно. Той накарал някой да свири. Да, от магазина и през телефона. И по телефона ми да. Слушай сега, не. Викам, разкошна е, взима я. Кво да чуя по телефона? Кво ще чуеш? 3 часа там останал. Викам, много е хубава, идеална, взима я. Кво пише на нея? Корона Калифорния. Добре, идеално, най-хубавата. Корона Калифорния. А ти знаеш първото да бойко, като взехме, как случай? Пак беше някакви подобни. Тони Сорен и Тони Хадат решава да прави бизнес с музикални инструменти. И вкараха с някакъв негов приятел там някакви работи и бяха вкарали два сета DW. А с тези барабани до ден днешен, където с такива дали сме. Е това, което отговори. Преди това аз свирих, имах едни барабани там, пълен буклук, такива, нищо не ставаше от тях. Да, като лобранец съм търсил ниските в каста на стадиона в Търговище. Момче, каста няма ниски, отивай да търсиш ниските. Това са военни стари, тръгвам да търсим. Нали, военни стари. Извинявайте, къде са ниските в каста, питам там хора. Кажи, бе. Да, бе, така беше, да. И както и да е. И Хадат решава, защото той е търговец човека, нали, ще се занимава с търговия. И решава тези барабани, които са там метните DW, да ги даде, ние правим тогава в Театър София нещо с каналето правихме, не мога след всякво, но някакво предаване с каналето. И вместо нашите барабани, те тамата, да си сложим DW. И слагаме, и те черни, моите тама също са черни барабани. Нагласили сме ги, всичко сме звукнали, то само не ти чупи главата, много яко. Да. И пристига Слави на репетиция. Вика, направихте ли, чекнахте ли? Вика, ми чекнахме барабани, тя да ги чуя. И сяда в публиката и аз почвам да свира някакви работи. Да. И той слуша, вика, абе, Хадат, много хубаво си ги нагласил днеска барабаните. Той не знае. Да. И Хадат вика, те са други, те не са у нея. Те, какви са тия барабани, бе? Да, и тогава му обяснихме, еди, какви са там, от това, от онова, нали, голяма работа. Да. И той вика, мислех да купя кола на гаджето си, сега ще ме накараш да си купя барабани. Изкупи барабани. Изкупи барабани? Да, и ги взехме тези барабани. Смятай как му ги е продал тия барабани. Добре, погледни сега, погледни. Рейди, как са го завили тук от 2 метра, вече са го оградили. Да, погледите. Няма равноправие тази група, гледай. Дискриминация, той е кубинец. Тук в това шоу се натиска на българско. Да, че в момента е пред заспиване, погледни. Танчо ще заспива всеки момент. Всеки момент ще заспи. Има ли такива случаи да заспи някой? Да. По време на шоу. Помниш като беше дошъл от службите израелеца? Имаше, да, тайните служби някакъв, който не трябваше да му показваме физиономията. И загасиха осветлението, да не му се види, той разказваше някакви истории. Край. Обаче ние Словчо не ни постана. Лешо, стълничко. Между другото, щех да падна тогава. Защото то така си говори. Ама ние бяхме ходили да... Той казва си, на предишния ден концерт има. Нещо концерт, кой предишния ден, да? И той ви да. Словчо си говори с този зрелец. Той е много тихичко, така монотонно. И вие заспахте. Да. Велико, имаше... велико. Няма как. Слави разказва една история, дето води едно интервю, по-ново време се чува. Това в публиката, да. Едно детенце беше заспало в публиката. И много интересно. Славчо отиде и вика, обърнете камерите, не мога да се будат. То заспало дълбоко дете. И той вика, гледайте какво шоу вода, колко е. Публиката заспа. Колко е забавно. Като казвах хъха, аз се сетих в една случай, където трябваше да влиза някакъв гост. Не някакъв гост, не някакъв. Става въпрос, сега ще го кажа. Кажи го, кажи. Това е за Стивън Сегал. Стивън Сегал. Да. И Славчо почва. Това е актьора, който е, не знам си колко номинации. Оскар, не знам, това е направил тия филми. Това е великата звезда, холивудска звезда. Представям ви. Представям ви аз.
Пай, Иван. И той каза, Иван каза химето просто. Обаче той, обаче той ме чу в този момент. Той ме чу. Пай, Иван. И той. Стиван сега излиза. Едва го каза, да ще да умре там. Пай, Иван. Другият тежък случай беше, като не беше на гостите. Той 10 минути ме го. Хосе Кура. Как да изляза пичове да кажа, дами господа, представям ви Хосе Кура. Посмешните Кура. И ви представих Хосе Кура. Кура. Ей, добре, да, тега ще нека кажа.